Кое е най-голямото предизвикателство през следващите от 5 до 10 години? За изкуствения интелект следващото предизвикателство замислям се, защото ако вземем, например, language моделите, тъй като те са най-често срещания представител в момента на изкуствения интелект сред мнозинството, те се сблъскват с така наречения феномен Model Collapse. Model Collapse, няма да го превеждам. Което какво означава? Когато ние използваме изкуствен интелект, за да създаваме контент в интернет съдържание, тези езикови модели после няма на какво да ги тренираме и да ги учим. Защо? Защото ние ги учим на информацията от интернет, обаче сега информацията от интернет, когато е създадена от изкуствен интелект, това би било еквивалента с едно ти да напишеш книга и после да си прочетеш книгата и аз да те изпитвам на твоята собствена книга, което не носи никаква стойност. Затова пред езиковите модели аз очаквам в следващите години едно затишие и забавяне, тъй като няма да има данни, с които да работят.